Здравейте, приятели! Аз се казвам Рокси и съм пак в Силистра. И съм в... Мами, ти ти Дунавската градина. Дунавската градина. Дунавската градина. И с моят град, с моят брат играем. И... На тази прекрасна площадка сега мама ще ви я покаже. И тук знаете ли, че имаха две булки? Да, имаше две булки. За съжаление не се сетихме да ги снимаме в клипчето. Но бяха и двете много красиви. Ето това е площадката. И после Рокси ще ви покаже пак Дунава. Нали, мама? Да. Сега ще ви покажа Дунава. Добре. Ух, добре. Ето я Дунава. Това е Дунавската градина. Ето го Дунава. И реката. Да, реката е Дунава. Река, това е река Дунав. Където Радецки гордо е плувал, нали, мам? Да. А там на този ресторан, там работи баткото на моята майка, нали? Ами вече не, мам. Той сега замина на друго място в чужбина. Но преди беше тук на този ресторан. Да. Покажи Дунава, мам. Ето я Дунава. Ето я река Дунав. Преди морето се е издигнало нагоре. Преди водата беше се дигнала нагоре, а сега е спаднала, защото е лято. Приятели, знаете ли, че тук може да се увие риба и да се върля камъчета? Да, точно така, мамо. Хайде сега кажи довиждане. Чао, до нови срещи, абонирайте се за моят канал. Чао, до нови срещи. Последен поглед към реката и рибарите ви показваме. И до скоро. Чао. Пак ще се видим.